На държавното първенство участваха клубове от София, Стара Загора, Видин и Велико Търново. Проверя се състезание по двойки и единично. В надпреварата на двойки участваха 17 отбора. Николай Стрилков и Ангел Димитров от Старозагорския клуб Молни успяха да спечелят бронзови медали. Шест двойки при жените спориха за медалите. Дебора и Таня Урдеви завоюваха също бронзови медали. Светла Николова и Димитринка Иванова останаха пети. На единично мъже участваха 40 състезатели. Ивелин Сотиров бе приятната изненада на държавното първенство, след като спечели сребърен медал. При жените в конкуренцията на 12 състезателки Дебора Урдева е с бронзовото отличие. Местата между 5 и 8 заеха Светла Николова, Таня Урдева и Димитринка Иванова. В събота Молния ще организира за пети път през сезона традиционния вътрешен турнир, на който се очакват представители от Стара Загора, Пловдив и Ямбул.